15 глава, добрите граждани на Серенити продължиха да обсъждат събитията, разтърсили спокойния им град, но след час Ноа се извини и настоя двамата с Джордан да тръгват. Навън ги посрещна все още задушният и горещ тексаски нощен въздух. Но включи климатика в новата им кола, а Джордан нададе възторжени възгласи във възхвала на работещото чудо. Откри чантата си на задната седалка и се пресегна да я вземе. Обърна се отново за лаптопа, но той не беше там. Погледна на пода зад гърба си. Никакъв лаптоп. О, не! изпъшка тя. Какво не е наред? попита Ноа. Лаптопа ми го няма. Обърна се и погледна под предната седалка. Сутринта беше в колата, която бях наела. Видя ли някой да го взема, докато си била пред магазина? попита я той. Не, когато шефката на полицията, Хейдън, ме отведе в полицейския участък не ми позволи да взема нищо от колата. Утре ще проведем няколко разговора и ще го намерим. Увери я Паркира се Дана в задния двор на мотела. Върнаха се в фуарието, където Амилия Анги очакваше с ключ за Ноа. Той не каза нищо, когато тя му съобщи, че стаята му е съседна на тази на Джордан. Отключи вратата, отиде до свързващата врата, отключи и нея, а после последва Джордан в стаята й. «Ще оставим свързващата врата широко отворена», заяви той млъкна и зачака съгласието й. Добре, но без изненади, подразни го младата жена. Ти ще бъдеш в твоята стая, а аз в моята. Той се засмя, докато излизаше. Не е нужно да се тревожиш за това. Джордан се смая колко я нараниха думите му. Ако си бе дал труда да я погледне, щеше да види болката в очите й. За щастие той не го направи. Собствената й реакция е озадачи. Нямаше смисъл. Тя не искаше да го привлича, нали? Не, разбира се, че не. Тези странни и налудничави мисли се въртяха в главата и само защото бе уморена и стресирана. Това беше всичко. Но не можеше да спре да мисли. Но е и каза, че нямало защо да се тревожи. Защо не? Какво не бе наред? Та този мъж се сваляше с почти всяка жена, която се мернеше пред погледа му. Думите му, че нямало защо да се тревожи, означаваха, че тя просто не го интересуваше. Но защо? Джордан влезе в банята, Погледна се в огледалото и свира мене. Добре, трябваше да признае, че не е кралица на красотата, а тази вечер определено не бе в най-добрата си форма. Очите й бяха зачервени от контактните лещи. Косата й висеше на кичури около лицето, лишено от всякакъв цвят, ако не се брои огромната морава синина под окото. Стига само критично наблюдение, а и без друго не можеше да направи нищо за външността си, поне не тази вечер. Най-добре беше да се опита да възстанови силите си. Свалянето на лещите и един горещ душ щеше да й помогне. Изми косата си, но не си даде труда да я подсуши. От нея все още капеше вода, докато я сресваше назад. Облече сива памучна тениска и шорти на сиви и бели райета. След като си изми зъбите, надяна на носа очилата с рогови рамки и отново се погледна в огледалото. Страхотно, сега изглеждаше като реклама за крем против псориазис. Толкова енергично бе търкала лицето си, че то цялото представляваше едно голямо червено петно. Засмя се на отражението си. О да, тази вечер определено беше истинска кралица на секса, но поне вече не и се спеше. Може би все пак щеше да успее да прочете нещо. Върна се в спалнята, махна покривката, сгъна я и я пъхна въгъла до нощното шкафче. Придърпа горния чершав, грабна сноп от все още некопираните листове от третата и последна котия и се настани в средата на голямото легло, готова за четене. От време на време хвърляше погледи към съседната стая, но но никакъв не се виждаше. Леглото й бе успоредно на неговото, което означаваше, че, ако пожелае, можеше да го гледа как спи. Съсредоточи се върху проучванията на професора, каза си тя и взе най-горния лист. По полето отново имаше надраскани бележки, както и цифрата, която бе видяла и преди – 1284. Навярно през тази година се бе случило нещо значително за родовете Бюканан и Макена. Но какво? Дали тогава бе започнала враждата или е било откраднато съкровището? Какво се бе случило през 1284? -та? Объркването и растеше. Ако лаптопът и без нея, и имаше достъп до интернет, щеше още в същата минута да започне разследването си. Но тъй като бе лишена и от двете, щеше да се наложи да почака, докато се върне в Бостън. Тя въздъхна. Добре, прошепна и започна да чете. Да видим какво са направили този път безнравствените Бюканан. Въпросната история се бе случила през 1673 Лейди Елспет Бюканан – Единствената дъщеря на безмилостния Лерд Юан Бюканан присъствала на годишния фестивал близо до Файнали Форт. Там случайно се запознала с Алуин Макена, любим син на уважавания Лерд Оен Макена. По-късно семейство Бюканан обвинило Алуин, че се е промъкнал в лагера им и омагиосал красивата дама, докато Макена твърдели, че Елспет му е направила черна магия. Но, както често се случва, били достатъчни само два погледа, за да се влюби Елспет безумно в Алуин. В крайна сметка, според потомците на клана Макена, той бил един от най-красивите и смели войни, които някога се били раждали. Тъй като бил в плен на магия, Алуин обикнал Елспет също толкова силно, но и двамата знаели, че никога не биха могли да бъдат заедно. При все това не може ли един без друг? Елспет умолявал Алуин да се откаже от семейството, от положението си и честа си и да избяга с нея. В нощта преди да се срещнат в гората, за да осъществят плана си, Леърд Бюканан узнал за намеренията на дъщеря си. Изпълнен с гняв, той е заключил в кулата на замъка и призовал войните си. Заповядал им да открият Алуин и да го убият. Ужасена, че баща и знае къде ще я чака любимият, Елспет решила да го предупреди но докато слизала по тесните стълби, се подхлъзнала, паднала и загинала на място. Накрая пишеше, че девойката умряла, нашепвайки името му. Когато Джордан прочете как бедната Елспет умряла, зовейки любимия си, по лицето й се затъркаляха сълзи. Може би се дължаха на умората. Не бе типично за нея да проявява подобна чувствителност. Какво става по дяволите? Гласът на Ноя сепна. Вдигна глава и го видя да стои на прага на свързващата врата и да се мръщи насреща й. Очевидно, току-що бе излязъл изпод душа. Беше си облякал джинси. Но нищо друго. Какво се е случило? Настоятелно попита той и влезе в стаята й, като пътюм си нахлузи тениската. Нищо не се е случило. Тя се пресегна и взе котията с книжните кърпички, оставена върху нощната масичка. Да не би да си болна или има нещо друго. Джордан опита да се овладее, но не можа да спре сълзите си. Издърпа книжна салфетка и ги избърса. Не съм болна. Тогава какво по дяволите става, Джордан? Но прокара пръсти през косата си и около 15 секунди остана неподвижен, втренчил поглед в нея. Накрая седна на леглото и я придърпа към себе си. Кажи ми, настоя той, ами просто, тя издърпа още една салфетка. Беше толкова. Той помисли, че е отгаднал какво е измъчва и се наведе към нея. Всичко е наред, сладурче. Знам, че днес ти се струпаха много неща. Навярно, нервите ти не са издържали. Поплачи си, щом искаш. Излей всичко. Знам, че ти е било много тежко. Тя понечи да се съгласи с него, после спря и поклати глава. Какво? Не, не става дума за това. Просто е толкова тъжно. Тъжно ли? Не бих нарекал днешното ти преживяване тъжно по-скоро е било мъчително. Не, историята. Той галеше ръката й и това е Расея. Внезапно осъзна, че се опитва да я отеши. Не беше ли прекрасно? И толкова мило и грижовно. И... Ох! О, мили Боже! Тя започваше да го харесва, при това не само като добър приятел, но можеше да бъде чувствителен. До сега никога не бе забелязвала това му качество. Спомни си колко мил беше скари днес след обед в полицейския участък. Беше я накарал да се почувства значима и хубава. А сега, осъзна, Джордан се опитваше да я успокои и да не се чувства толкова самотна. Мислиш ли, че скоро ще спреш да плачеш? Тя го погледна и немощно му се усмихна. Беше само на сантиметри от прекрасните му очи, устните му. Отдръпна се рязко назад и припряно извърна поглед. Свърших, заяви Джордан. Виждаш ли? Край на сълзите. Свърши ли? тогава какъв беше този воден порой, дето се изля от очите ти. Тя го смушка в рамото. Спри да бъдеш мил с мен. Това ме плаши. Но аз се засмя. Трябва да ти призная, че когато те видях да плачеш на сватбата, реших, че е време на аномалия, а ето, че отново го правиш. Тук си различна. Заключи накрая. Какво ми е различното? Всеки път, когато те видя в Нейтънс Бей, носът ти е заврян в някоя книга или в екрана на компютъра винаги си толкова делова и сериозна. И скучна, добави мислено младата жена. Е, може би и ти си по-различен тук. Парира го тя. Какво ми е различното? На свой ред се изненада Ноа. Не зная, предполагам, че изглеждаш някак си. По-мил. Може би защото си близо до дома си. Израснал си в Тексас, нали? Семейството ми се премести в Хюстън, когато бях на 8 години. Преди това живеехме в Монтана. Баща ти е бил адвокат, преди да се пенсионира. Правилно. А дядо ти и неговият баща. Потомък съм на доста поколения адвокати. Довърши Ноа. Отново започна да я гали по ръката. Сега жестът му не и подейства разсеващо. Беше и приятно. Ник ми е казвал, че носиш със себе си компас, който някога е принадлежал на твоя прапра дядо. Казвал се Коул Клейбурн и е бил адвокат в Монтана. Баща ми ми даде компаса, когато започнах работа при доктор Моргенстърн. За да не се загубиш, това ми е казвала моята майка. Така ли? Знаеш ли какво още ми е казвала за теб? Какво? Казвала ми е, че е единствената жена на този свят, която може да ти казва какво да правиш. Той се засмя. Права е, прекъсна ги почукване на вратата на Ноа. Той отиде в стаята си да отвори и завари на прага Амилия, Ан с кофа след, в която се изтодяваха няколко бутилки бира. Амилия Ан се поколеба няколко секунди, сет каза. Здрасти, хеме е. Знам, че днес си имал доста натоварен ден, пътуването и всичко останало. И помислих си, че може би си жаден. Подаде му кофата следа и бирите, но я пое и топло и се усмихна. Това е ужасно мило от твоя страна. Благодаря ти. Ако си гладен, продължи жената мога да ти направя малко пуканки или нещо друго. Не, благодаря. Бирата наистина ще ми дойде добре. Той започна да затваря вратата. Лека нощ. Амилия Ан наклони глава, за да надникне в стаята зад него. Ако има нещо друго, което мога да направя. Всичко, от което се нуждаеш. Само се обади на рецепцията. Непременно. Благодаря. Рече той и затвори вратата когато се върна в стаята при Джордан, отваряше капачката на бирената бутилка. Дамата, която държи този мотел, как и беше името? Започна той. Амилия Ан, подсказа му Джордан. Да, Амилия току-що ни донесе бира. Много мило, нали? Искаш ли една? Предложи и Ноа. Не, благодаря. И не мисля, че е искала да бъде мила към нас. Той отпи голяма глътка от бутилката. Все още не си ми казала, защо плачеше, напомни. Глупаво е. Нищо, кажи ми. Прочетох една история, която е записал професорът и тя ме развълнува. Искаш ли да ти я прочета? Тогава може би ще разбереш. Разбира се, давай. Ким Ноа и седна на леглото. Тя започна да чете с ясен и отчетлив глас, но когато стигна до края на трагичната история, гласът й трепереше, а очите й отново бяха плувнали в сълзи. Ноа се засмя, просто не можа да се сдържи. Ти наистина си пълна с изненади, отбеляза, докато й подаваше поредната книжна кърпичка. Никога не бих предположил. Да предположиш какво? Че си романтичка. Няма нищо лошо в това да си романтичен. Джордан се върна отново към изследователския труд на професор Макена и прочете още една абсурдна история за кръвожадните варвари Бюканан. Тази легенда не беше романтична, а подробно описание на кръвопролитна битка започната според професор Макена от Бюканан. Нищо изненадващо. Промърмори на себе си тя. Каза ли нещо? За Бога, та този човек е преподавал история. Средновековна история. Сигурно курсът му се е наричал фантастика, защото тък му това им е говорил. Но се усмихна. Когато Джордан се запалеше от нещо, цялото й лице светваше. Как не го бе забелязал досега? И така как ще го наречеш? Фантастика 101, попита той. Не, бих го нарекла да си съчиним фантасмагория 101, но се засмя. Бих се записал в неговия курс. Изпитът ще е фасулска работа. Има ли изобщо някое достоверно изследваме? Попита я и се облегна на таблата на леглото. Не знам, колкото по-назад се връща в историята, толкова по-безумни стават легендите. Но постоянно се споменава за някакво откраднато съкровище. Нали знаеш какво казват хората? Джордан взе бутилката от ръката му и отпи глътка. И какво казват хората? Че във всяка лъжа има доза истина. Има ли някакво предположение какво е било това съкровище? Тя отпи още една глътка от бирата, преди да му върне бутилката. В няколко различни истории се споменава за корона с капоценности, но някъде пише и за богато украсен меч. Джордан взе отново бутилката и с празния на един дъх и му я подаде. Но а не каза нищо. Стана и донесе още две бири. Чети по-нататък, сладурче. Поткания той и се отпусна до нея. Тя се отдръпна. Когато й предложи едната бутилка, поклати отрицателно глава. Не, благодаря. Тази вечер не съм в настроение за бира. Събра листовете и ги сложи в котията. Дори и проучванията на професора да са силно изопачени и пристрастни, той наистина е вярвал в съществуването на някакво съкровище. Сигурна съм, бил е убеден, че семейство Бюканан са го откраднали от рода Макена. Наистина ли смяташ, че е имало съкровище? Да, малко засрамено призна тя, но побърза да добави. Май се поовлякох с всичко това. Сигурно позволих на въображението си да се развихри прекалено силно. Облегна се назад и протегна крака. Макар, че някои от историите са, наистина са забавни, защото са толкова. Далеч от настоящето. Така ли? Я ми разкажи още една история за преди лягане. Той остави недокосната табира на нощната масичка до тази, която бе предложил на Джордан, кръстоса глезени и затвори очи. Готов съм, сладурче. Имало едно време. Прочети ми нещо кърваво. Тя запрелиства изследването, докато не откри една наистина кървава история. Описанията бяха много живописни и подробни, и навярно за това на Ноа му харесаха толкова много. Когато свърши му разказа за една друга битка, според легендата, двама ангели се спуснали на земята, за да придружат душата на един убит воен в рая. Това се случило по време на жестоки сражения. Твърди се, че всички войни от двете страни на бойното поле видели идването на ангелите. Внезапно времето спряло своя ход. Някои от бойците тък му вдигали мечовете си, а други се канели да хвърлят копията или буздоганите си, когато всички замръзнали на място гледали като омагиосани как войнат се издига в небето. И какво се случило после? Тя свира мене. Предполагам, че са дошли на себе си и са продължили да се бият. Хареса ми. Прочети още една. Примоли се той. Какво искаш да е? Романтично или кърваво? Чакай да си помисля. Рече той, без да отваря очи. Аз съм в леглото, а до мен е оскъдно облечена жена, която отчаяно купне за малко действие. Тя го сръга в ребрата. Не съм толкова оскъдно облечена. Имам тениска и шорти. Няма нищо оскъдно в облеклото ми. Очите му останаха затворени, но устните му се разтеглиха в усмивка. Да, но за това пък знам, че под тениската и шортите не носиш нищо друго. Младата жена бързо погледна гърдите си. Слава богу, нищо не се виждаше през тениската. Само ти можеш да си помислиш подобно нещо. Всеки мъж би го направил. Не го вярвам. И сумтя тя. -тя. Такива сме ние, засмя се Ноа. Джордан се опита да придърпа чершафа към гърдите си, но той го бе затиснал с крак. Ами опитай се да не мислиш за това. Той отвори едното си око. Да не мисля за това. Искаш ли да чуеш друга история или не? Хеме, тя въздъхна. Какво беше това, Хеме? Ти не възрази, че се нуждаеш от малко действие от моя страна. Сега вече я е хвана на тясно. Не смятам за нужно да отговарям на подобна безсмислица. Каква история би искал да чуеш, отново бе успял да я раздразни. Не разбираше с какво го е предизвикал, но го бе направил. Ядосах ли те с нещо сладурче? Тя завъртя очи. О, Господи! Изобщо не си ме ядосал. Ще прибера листовете. Заплаши го. Извинявай. Просто ти толкова лесно. Това ми казват всички момчета. Пошегува се Джордан. Нима, а добра ли си? В очите й проблеснаха закачливи изкрици. А ти как мислиш? Но не каза нищо. Взря се в невероятните и сини очи и изгуби нишката на мисълта си. Сексуалните задявки му бяха станали втора природа, но внезапно не знаеше какво да отговори. Представата за Джордан, без тениска, без шорти, как се люби, изплува в съзнанието му и го остави безмълвен. Грабна двете бутилки бира и се запъти към стаята си. Когато най-после заговори, гласът му прозвуча дрезгаво. Мисля, че е по-добре да си лягам. 16-та глава. Два телефона ти едновременно. Звуците, идващи от към стаята на Ноа, събудиха Джордан. Тя се претърколи в леглото и отвори леко очи, докато го слушаше да отговаря на позвъняването, което и се стори, че идваше от мобилния му телефон. Чу го да моли скъпата да изчака минута, и след това отговори на другото позваняване. Очевидно не му се понрави онова, което му казваше обаждащият се, затова гласът му стана суров. След това започна да дава резки заповеди. Чу го да обяснява със своя по-добре, не ми се изпречва и на пътя тон, че очаква резултати до да обяд. Няколко минути по-късно мина през вратата. Беше Джо Дейвис, започна той. Преди да ме осведомиш какво е казал, може би не е зле да поговориш с скъпата, която още чака на другата линия. А, по дяволите, промърмори Ноа и забърза обратно към стаята си. След миг се върна и се отпусна върху леглото на Джордан, докато се извиняваше на обаждащия се. Тя се опита да стане, но той хвана края на тениската й. Почакай малко. Тя е тук. Подада и мобилния си. Сидни иска да говори с теб. Джордан не вярваше, че сестра страя е на другия край на линията, докато не чуало. Откъде имаш номера на Ноа? Попита Джордан. Не си спомням. Винаги съм го знаела. Сега това не е важно. Тел ми каза какво се е случило. Знаеше ли за трупа, когато разговаряхме преди? Преди какво? Не си спомням, отвърна Джордан. Всички ли знаят за случилото се? Дилан и Кейт не знаят, но те са на меден месец. Затова Алекс смята, че не е нужно да ги безпокоим. Джордан, кажи ми, добре ли си? Да. Увери тя сестра си. Полицията изясни всичко и утре се връщам у дома. Ще ти разкажа, като се видим. Обещавам. Сидни, започна тя. Да, мама и татко знаят ли? Ник им се обади и им каза. Не е трябвало да го прави. Само ще се тревожат, а и без това имат достатъчно грижи с процеса и всичко останало. И без друго щяха да разберат. Зак щеше да се изпусне. Кой е казал на Зак? Настъпи продължителна пауза, след което Сидни промълви. Сигурно аз съм му споменала. Джордан не искаше да се впуска в спорове. Поговори още няколко минути с сестра си, за да я успокои, че всичко е наред, след това приключи разговора. Когато намерих онзи труп, трябваше да се обадя на Дилан. Отбеляза тя, докато връщаше телефона на Ноа. Защо? Защото Ник е казал на семейството ти. Тя кимна. Сидни твърди, че и без друго са щели да разберат. Щяха. Може би. Съгласи се младата жена. След това се облече и събра багажа си, затвори ципа на чантата и отиде до свързващата врата. Но закопчаваше кобура на пистолета си. Щеше да ми казваш, защо се обади началникът на полицията Дейвис. Подкани го Джордан. Да, съобщи ми, че шериф Ранди нямал представа къде е брат му. Казал, че хората му го търсели. Ти вярваш ли му? Не, отвърна агентът. Шерифът знае много добре къде е Джейди. Навярно смята да се договори с началник Дейвис, преди той да се появи. Поне това е моята хипотеза. Не трябва ли шерифът на Грейди Каунти да води разследването? Да, но Дейвис ми каза, че е в отпуск. На Хавайте, уточни Джордан. А защо ФБР не помогне на полицейския началник? Изглежда Дейвис смята, че ще може да се справи и без намесата на ФБР. Ами Лойд, Дейвис, говорил ли е с него? Не, отвърна Ноа. Никой не може да го открие сервизът му бил отключен, но Дейвис твърди, че това не било необичайно. Много хора в този град не заключвали вратите си. Обзалагам се, че вече го правят. В крайна сметка, един от съгражданите им е бил убит. Само, че професор Макена не им е съгражданин. Бил е чужденец, не ел къща, живеел е много единено. Странял е от всички. Всъщност никой в града не го познава. Мисля, че Лойд знае какво се е случило. Дори и да не е убил професора, Обзалагам се, че знае кой го е направил. Беше страшно нервен, когато отидох да взема колата си. Смятам, че знаеше за трупа в багажника. Аз бих го определил като основния за подозрян. Нямаше търпение да си тръгна. Продължи Джордан. А това беше много странно, защото когато отидох първия път с колата в сервиза му, той започна да ме сваля и няколко пъти ме покани да изляза с него. Опитваше се да ме задържи в града, а продължи ли с опитите си, след като си го заплашила? Не съм. О, добре, предполагам, че съм го направила. Но всичко беше толкова глупаво. Той поиска да узнае какво ще направя, ако колата ми не е готова, когато пак дойда и преди да успея да му отговоря, ме попита дали ще го нараня. Доколкото си спомням, заявих, че мога и да го направя. Разбирам. Не, не разбираш. Лойт е много едър мъж трябва да се покача на стол, за да го ударя. На стол значи. Подигравателният му тон е раздразни. Вече разказах всичко това на началник Дейвис и доколкото си спомням, ти присъстваше там. Да не би да не си слушал какво се говори. Лойд ще се появи, предрече Ноа. Тя кимна. Кога е срещата с Дейвис в къщата на професора? Той погледна часовника си. След час. Имаш ли нещо против първо да се отбием в бакалията? Бих искала да копирам останалото от изследователските документи. Обещавам, че няма да отнеме много време. Всичките котии трябва да бъдат предадени на Дейвис? Попита Ноа. Без копията. Смятам да помоля Канди да ми направи услуга и да ги изпрати в Бостън. Канди беше на рецепцията и нямаше нищо против да услужи, както и да спечели малко допълнителни пари. Джордан попълни необходимата бланка с информацията – каза на Канди, че ще донесе котиите, които трябва да се изпратят, плати предварително и се върна в стаята си. Облегнат на вратата, но разговаряше Самилия Ан. Съдържателката му беше донесла кафе и панерче с домашно опечени кифлички с канела. Блузата й бе пъхната в панталоните, а горните й три копчета бяха разкопчани. Джордан можеше да се обзаложи 10 към 1, че носеше сутиен с подплънки. Нервният смях на Амилия, Ан последва Джордан, която влезе в стаята на Ной и грабна от бюрото ключовете за колата. Смятам да натоваря тези котии в колата. Осведоми го тя. Идвам веднага, кимна агентът. Не се и съмнявам, помисли си Джордан. Веднага, щом Амилия Ан свърши с флиртуването. Грабна едната котия, излезе навън, зави по края гъла на сградата и тутък си забеляза, че дясната гума на колата е спаднала. Страхотно, прошепна тя. Гумата или без пукана, или се нуждаеше от напомпване, но с този лош късмет, който я преследваше напоследък, се обзалагаше, че е спукана. Остави котията на тротуара, пъхна ключа в ключалката на багажника и се отдръпна, когато капакът отскочи нагоре. Не можеше да повярва на очите си. Не можеше да помръдне. Затвори очи, отвори ги. Но нищо не се промени. О, стига! Прошепна ужасената жена затръшна капака на багажника и хукна към стаята на Ноа. Вратата му бе затворена. Тя заудря с юмрук по нея. Той разбра, че нещо не е наред в секундата, в която видя изражението на лицето й. Джордан, какво става? Тя се вкопчи в ризата му и задъхано изрече. В багажника на колата ни има труп. 17 глава. Лойд бе сгънат като акробат, единият крак под него, а другият притиснат към тила. Върху лицето му бе застинал израз на безкрайна изненада, не болка, а просто удивление. Приличаше на огромен шаран с изцъклени очи, висящ в края на рибарска кука. Джордан бе убедена, че това изражение щеше да я преследва дълго, много дълго време. Права си, Джордан. Лойд наистина е бил едър мъж. Но стоеше пред отворения капак и се взираше в трупа. Извърна глава и я погледна. Тя седеше на каменната стена и го чакаше да свърши с огледа на мъртвеца. За нищо на света не можеше да гледа бедния Лойд и секунда повече. Не е в Найлонов чувал. Отбеляза с немощен глас. Не можеше да си представи защо в момента това е толкова важно за нея. Не, не! Съгласи се Ноа. Началник Дейвис беше застанал до него. Двамата мъже вече си говореха на малки имена. Убийството имаше свойството да преодолява официалностите значи сме единодушни. Попита Дейвис, след като се облегна на багажника. Един удар в тила. След това е бил напъхан в багажника, нали така? Но Акимна. Така изглежда Джо. Ударът е струшил черепа. Продължи с заключенията Дейвис. Този, който го е направил, трябва да е бил доста силен. Някой наистина много силен. Сякаш подаден знак, двамата мъже се извърнаха едновременно и погледнаха към Джордан. Нима се чудеха дали е достатъчно силна, за да убие Лойд. Тя скръсти ръце и изгледа намръщено Ноа. По-добре да не му минава подобна на лудничава мисъл. Джо се извърна отново към Лойд. Какво става? Попита объркано. Два трупа за колко? Два дни. Или три. Това първото ти убийство ли е? Попита го Ноа. Второто, ако броим, и това на професор Макена. Отвърна новият началник на полицията. Въпреки че не съм видял тялото, сега аз водя разследването. Това е второто убийство, извършвано някога в Серенити. Ние сме мирна общност. Поне бяхме такава преди гаджето ти да се появи в града и мъжете да започнат да мръд като мухи. Но не обори предположението на Джо, че Джордан му е гадже. Знаеш, че тя не го е направила. Не е убила нито един от двамата. Лойд беше главният ми заподозрян. Колата я е била в сервиза му. И е имал възможност да го извърши. А мотивът, подсети го Ноа, Дейвис поклати глава. Все още не съм го установил. Ще ми е нужна помощ. Насам идват двама заместник-шерифи, които имат много повече опит. С убийства, новоизпеченият шеф на полицията вдигне рамене. Не знам. Освен това от Бърбан ще дойдат детективи. Къде е съдебният лекар? Попита Ноа и погледна часовника си. Чакаме го вече 45 минути. И къде са криминалистите? Знаеш, че нещата в малките градове стават по-бавно. Всички трябва да дойдат в Серените от други места. Вече пътуват насам, увери го Джо. Знаеш, че имам приятели, които могат да помогнат. Дейвис Кимна. Знам също, че ако се нуждая от помощта на Фебере, ще я поискам. Ами шериф Ранди. Ще се срещна с него този следобед. Трябваше да се видим сутринта. Той ми се обади с нощи, поясни Джо. Но сега ще трябва да се оправям с тази каша. Прибави и кимна към Лойд. Наложи се да отложа срещата с него, както и с теб, която имахме в къщата на професор Макена. Искам да дойда, рече ноа. Джо поклати глава. Не. Ранди ме познава. А пред теб няма да каже нищо за брат си. Къде е брат му? И не ми казвай, че не бива да говоря с него. Не знам къде е Джей Ди, но Ранди ще ми каже. След това ще решим какво да правим. Какво имаше да се решава? Джейди бе нападнал Джордан. Той трябваше да бъде арестуван и заключен в килия. Нямаше какво толкова да се решава. Ако ти не откриеш Джейди, аз ще го направя. Джо наклони глава и смръщи вежди. Това заплаха ли е? Дяволски си прав. Заплаха е, отсече Ноа. Дейвис вдигна ръце в жест на помирение. Добре е, добре, разбрах те. Но моля те, позволи ми да поговоря с Ранди насаме. Все пак аз живея в този град, напомни му. Опитвам се да постъпя правилно, за това ми позволи да действам по моя си начин. За разлика от Джо, но не бе длъжен да се съобразява с никого. Тък му се канеше да заяви на шефа на полицията, че няма намерение да проявява търпение и по един или друг начин ще разговаря с братята Дики, когато вниманието му бе привлечено от Джордан. Тя бе скочила от стената, и сега вървеше към тях. Докосна ръката му и рече: Джо, двамата с Ноа бихме искали да помогнем с каквото можем. Нали така, Ноа? Той сведе поглед към нея. Тъй като не отговори, Джордан се облегна на него и повтори. Нали така? Разбира се, отвърна накрая агентът. Това бе една от най-абсурдните ситуации, в които се бе озовавал. В багажника на колата му имаше труп, а един неопитен, и вероятно неспособен полицай водеше разследването. На всичкото отгоре жената, която бавно го подлодяваше, сега искаше от него да бъде мил и любезен. Предполагам, че вие двамата ще останете малко по-дълго в Серенити. Обади се Дейвис. Беше заключение, а не въпрос. Да, ще останем. Ким на Ноа. За сега Джордан е единствената връзка между професора и Лойд. Ще отида да кажа на Амилия Ан, че стаите ще са ни нужни за довечера предложи тя. Но аз грабче ръката й и я дръпна. Ти ще стоиш близо до мен. Смятам да. Тя вече знае. Прекъсна я е той, като наклони глава към един от прозорците на сградата. Амилия Ан и Канди ги наблюдаваха с широко отворени очи. За щастие от мястото си не можеха да видят какво има в багажника на колата. Джо предложи двамата да се върнат в мотела. Няма защо да чакате с мен. Ще ви се обадя, когато свърша с огледа на колата и след като говоря с Ранди. Ноа сложи ръка върху рамото на Джордан и я поведе към стаята. Ноа, извика Дейвис. Да, ще ти трябва друга кола. Така изглежда. Ноа усети как раменете на Джордан се отпуснаха под ръката му. Добре ли си, сладурче? Добре съм. Отвърна с въздишка младата жена. Но започвам да си мисля, че този дружелюбен малък град изобщо не е толкова дружелюбен. 18 глава. Въпреки, че агентите Чадик и Стрийт от регионалното бюро на ФЕ Бере не участваха официално в разследването, те правиха всичко, което бе по силите им, за да помогнат на Ноа да разбере какво става. Двамата мъже докараха нова кола – Тойота Камри. Джордан, която вече не бе на себе си от страх, настоя преди да се качи, един от тях да отвори багажника и да погледне вътре. Агент Стрит изглежда имаше доста изкривено чувство за хумор. Явно смяташе за много забавен факта, че сестрата на Ник намира труп след труп и със смях я нарече магнит за трупове. Чадик даде на Ноа голям кафяв плик. Вътре е всичко, за което ме помоли, рече той. Има извлечение от банковите сметки на професор Макена за изминалата година, но ако искаш, ще направя справка и за предишните години. Макена е бил замесен в нещо, обади се Стрит. През последните 8 месеца е правил само вноски в брой. По 5000 долара на всеки две седмици. И е ходил до Остин, за да внася парите. Добави Чавик. Освен това, преди 8 месеца си е купил нова кола. А километражът ти показва, че от тогава доста е пътувал. Един от асистентите в колежа, където е преподавал, ми каза, че професорът е получил наследство. Странно наследство. Отбеляза Стрит. В брой на всеки две седмици, като происходът му не може да бъде установен. А справките за телефонните му разговори? Попита Ноа. И те са в плика, отвърна Чадик. За шесте месеца, откакто е живял в къщата, е имал само две обаждания, които могат да бъдат проследени. Няма регистрирани негови разговори, с изключение на един кратък, направен половин час преди Джейди Дики да каже, че някой му се е обадил, за да го информира, че в колата на Джордан има труп. Да не би да ми казваш, че някой е звънял на Джейди от дома на Макена. Точно така. Но аз се обадих на професора. Намеси се Джордан, когато пристигнах в Серенити. Той ми беше дал телефонния си номер. Това обаждане трябва да е регистрирано. Има ли данни за разговорите по мобилен телефон? Попита агентите Ноа. Не успяхме да открием мобилен телефон, регистриран на името на професор Макена. Джордан, ако ми кажеш номера, на който си се обадила, ще го проверим. Ние изпреварихме малко процедурите и поръчахме на двама от хората ни да проверят колата на Макена. Обзалагам се, че единствените отпечатъци, които ще открият, ще са неговите, каза Чадик. Джо Дейвис се е оплел като пате в кълчища. но няма да ни помоли за помощ. Искаш ли да се намесим по-настоятелно? Бихме могли да поемем случая и да ви измъкнем от тук. Ноа поклати глава. Още не. Погледна към Джордан и се поколеба. Всъщност не знам. Може би идеята да я отведете от тук не е съвсем лоша. Джордан разбра какво става и побърза да го пресече в зародиш. Ще остана тук с освен това, обещах на началник Дейвис, че ще бъда тук още един ден. Нищо чудно да реши да ме арестува. Няма да го направя, като се замисля. Не подлежи на обсъждане, отсече младата жена. Няма да замина. И за да бъде по-убедителна, прикова поглед в него. Прилича на брат си, отбеляза с усмивка Чадик. Но е доста по-хубава, възрази Ноа. След като благодари на двамата мъже за помощта и обеща да държат връзка, той отвори вратата на колата, за да влезе Джордан. После се плъзна на седалката на шофьора. Да потегляме. С удоволствие, кимна тя. Ако разполагаме с време, бих искала да отидем до Бърбан и да си купя нов мобилен телефон. Не може ли още няколко дни да минеш без мобилен телефон? Нищо не разбираш. Това е личният ми дигитален помощник, моята камера, моят бележник, моята система за проследяване и най-важното личният ми компютър. Мога да имам достъп до интернет и да получавам и изпращам имейли. Освен това мога да пращам снимки, текст или видеоклипове. Знаеш ли какво още можеш да правиш? Да провеждаш телефонни разговори. Тя се засмя. И това също. А след като си купя телефон, бих искала да се отбием в полицейския участък и да поговорим с детективите, за да се опитаме да разберем какво е станало с лаптопа ми. Ник вече е говорил с тях. Казали са, че не са го виждали. Това не е възможно. Той беше в найетата кола на седалката до мен. Маги Хейдън трябва да го е видяла, докато е ровила из чантата ми за информация. Обзалагам се, че тя го е взела. След като ме заключи в килията, тя се върна на паркинга пред магазина. Може би тогава е станало. Ще продължим да го търсим, но сега трябва да се срещнем с Джо Дейвис в къщата на Макена. Забрави ли? след като той говори с шериф Ранди. Напомни му тя. Изненадана съм, че не си настоял да присъстваш на разговора им. Повече ме интересува брат му. Той подаде един лист. На него имаше два адреса с опътвания как да стигне до тях от мотела. Какво е това? Помислих си, че може би не е зле да отскочим до дома на Джейди. Да видим дали си е вкъщи. И ако е. Но запали двигателя и потегли. Иска ми се да се отбием и да му кажем здрасти. Здрасти, само се опитвам да се приобщя с ладурче. А какъв е другият адрес? На Маги Хейдън, твоята стара приятелка. Защо искаш да ходим при нея? Разполагам с номера на колата на Джейди. Кара червен пикап. Той може да е при нея. Ти ми каза, че си има вземане-даване с братята Дики. Джордан включи климатика. И ако Джейди е там, ще видим. Възразяваш ли? Попита тя и взе кафявия плик, който Чадик бе дал на Ноа. Бих искала да хвърля един поглед на банковите му извлечения. Давай, събери всички вноски, предложи агентът. Ако е внасял по 5000 долара на всеки две седмици в продължение на 6 месеца, това прави 60 000 долара. След като тя събра всички вноски, крайната сума се оказа 90 000 долара. През последните два месеца от живота му сумите и честотата им са се увеличили. Откъде са идвали парите? Ето това е въпрос за 90 000. Какво мислиш, че е бил замесен? Смяташ ли, че може да са наркотици? Или хазарт? Не приличаше на човек с подобни пороци. Какво означава хазартен тип? Приличаше ли ти на човек, който ще излъже, че е получил наследство? Разбрахте. Прочети ми указанията как да стигнем до къщата на Дики. Джордан го направи, зърна улица с името Хамптън Стрит и рече. Наъгъла зави надясно след това продължи да размишлява на глас. Професорът ми каза, че е променил плановете си и смята да замине за Шотландия по-рано, отколкото първоначално е възнамерявал. Нещо друго. По време на вечерята стана доста неспокоен, след като забеляза колко се напълни ресторантът. Реших, че сигурно страда от клаустрофобия. Но намали скоростта. Там нагъл е къщата на Дики. Къщата не беше по-голяма или по-малка от останалите на улицата – но определено бе най-хубавата. Личеше, че наскоро е била боядисана в тъмно сиво, а цветът на черните дървени капаци на прозорците също бе освежен. Покривът беше нов, а дворът – изненадващо добре поддържан. Покрай предните храсти се виждаше леха с разцъфнали невени. Не е възможно да е неговата къща. Твърде е хубава, отбеляза Джордан. Това е адресът, който ми даде агент Стрит. Със сигурност е къщата на Дики. Предполагам, че когато не бие жени, се грижи за муравата си. Пикапът на Дики не се виждаше на покритата с чакал алея за коли. Не очакваше да го заварим в къщи, нали? Попита тя. Не, но исках да видя къде живее. Определено ми се ще да огледам наоколо. На мен също, прошепна младата жена, макар че подобно признание можеше да й навлече неприятности. Не можем дори да надникнем през прозорците, тъй като шторите са спуснати прехапа долната си устна. Чуди се дали лаптопът ми не е вътре. Прозвуча толкова ентусиазирано, че той едва се сдържа да не се разсмее. Сладурче, май ще е по-добре да забравиш за него. За лаптопа? Няма начин. Искам си го обратно. Можеш да си купиш нов. Той не разбираше. Тя бе програмирала лаптопа, беше сменила всички чипове и бе добавила цял тон допълнителна памет. Животът ти беше в този компютър. Как ще се почувстваш, ако изгубиш оръжието си? Аз те посъветвам да забравиш за него и да си купиш ново. Явно бе изключително чувствителна по темата и Ноа реши да не я закача повече. Прочети ми указанието как да стигнем до къщата на Хейдън, рече той. Трябваше да карат само още две пресечки. Думът на уволнената шефка на полицията беше точно такъв, какъвто очакваше Джордан, запустял и неприветлив. Дворът бе комбинация от прах, чакъл и плевели. Също както къщата на Дики, и тук нямаше гараж, а на алеята за коли не се виждаха автомобили. Нямам желание да влизам в тази къща. Отбеляза Ноа. Тя сигурно спи в ковчег. С моя лаптоп. Джордан наистина трябва да окрути топката. Полицията го търси. Беше прав. Тя бе обсебена от компютъра си. Може би Хейдън си е събрала багажа и е напуснала града. Съмнявам се, че е заминала. Не, тя няма да се откаже толкова лесно. Разполагала е с твърде много власт, за да я остави да и се изплъзне без битка. Трябва да знае, че не би могла да си върне работата, отбеляза Джордан. Вероятно е заминала някъде, за да измисли стратегия, с която да принуди членовете на градския съвет отново да я назначат за шеф на полицията. Но зави на следващия ъгъл и подкара към центъра на града. Къде искаш да хапнем? Има само едно място, където бихме могли да отидем. В ресторанта на Джафи. Но около има и други заведения, но ако отидем да се храним някъде другаде, той ще разбере, защото всички тук знаят какво става и бързат да го разгласят. И какво като разбере? Какво толкова ще стане? Ще се обиди. Джордан беше напълно сериозна. И какво те интересува? Той беше много мил с мен. Прекъсна го тя. И аз го харесвам. Освен това храната там ти се ослади, нали? Той кимна. Да, добре. Отиваме при Джафи. Върнаха се при мотела и нос пря колата на паркинга отзад. Двамата се запътиха към ресторанта, а Джордан носеше плика, който им бе дал чавик. Когато минаха покрай сервиза на Лойд, тя усети как по гърба и полазиха тръпки. Известно време смятах, че Лойд беше толкова нервен, защото е убил професора, и го е сложил в багажника на колата ми. Не знам какъв може да е бил мотивът му, но вярвах, че началник Дейвис ще го открие. А сега Лойт е мъртъв. Искаш ли да чуеш новата ми теория? Той се усмихна. Казвай! Лойт може би е видял убиеца да слага трупа в багажника. Не мислиш ли, че е станало точно това? Би могло. Не прозвуча много ентусиазирано, но знам какво си мислиш. Защо убиецът не е убил Лойд веднага? защо е изчакал. Според мен той не е знаел, че Лойд го е видял, но ако е било така, то откъде го е разбрал. Но не отговори на нито един от въпросите. Джордан се справеше сама. Поставеше задачата, обмисляше я, след което достигаше до това, което според нея беше правдоподобно обяснение. Ресторантът на Джафи беше почти празен. Имаше само неколци на бизнесмени, които пиеха айс кафе и обсъждаха новостите от деня. Един от тях беше Кайл Хефърминт, мъжът, когато Джордан бе срещнала в офиса на застрахователната агенция. Познаваш ли някой от тези мъже? Попита Ноа, докато минаваха покрай предния прозорец. Само един, отвърна тя. Кайл Хефърминт. Бих го определила като сноп. Обича да говори за известни хора, сякаш им е близък познат. Но не смяташе, че би имал голяма полза от някого, чието главно достоинство е, че паради разпознанствата си. Не харесвам подобни типове, промърмори той, докато й отваряше вратата. Когато Ной и Джордан минаха покрай тях, всички замълчаха. Тя се усмихна на Кайл, когато той кимна и продължи към масата въгъла. Анджела ги посрещна с обичайния чай след, докато мъжете продължаваха да ги наблюдават. Сервитьорката сложи ръка на кръста си, погледна през рамо, сетне отново насочи поглед към Джордан. Не им обръщай внимание, каза Анджела. Просто обсъждат новините от деня. Защо са се втренчили в мен? Попита Джордан. Първо на първо, поде Анджела, ти представляваш много хубава гледка, а второ на второ си новината на деня. Всички чухме как си намерила Лойд и тъй нататък. Май докарах злото в серените. Е, аз не бих го казала, Просто имаш навика да намираш мъртъвци, това е всичко. Също като на филм. Сещаш ли се за онзи, в който мъртъвците говореха с хлапето? Само дето в случая не говорят с теб? Някой от вас в настроение ли е да похапне говеждо днес? Джафи прави сандвичи с говеждо. Освен това, е сготвил и говеждо задушено. Анджела тък му се бе върнала в кухнята, за да предаде поръчката им за сандвичи, когато Кайл приближи. Здрасти, Джордан! Здрасти, Кайл, радвам се да те видя отново. Кой е приятелят ти? Джордан представи Кайл на Ноа. Той стисна ръката му, сетне се обърна отново към нея. Разбрах, че ще останеш още известно време в града, Джордан. Какво ще кажеш да хапнем заедно до вечера? Съжалявам, но не мога. Вече се оговорих с Ноа, но ти благодаря за поканата. Този път той не настоя. Джордан, чух какво ти се е случило и трябва да ти кажа, че ако бях на твое място, не знам какво щях да направя, а я е се виж, ти, Джордан, вече си намерила два трупа. Това е своеобразен рекорд, Джордан, не мислиш ли? Попита той и повдигна едната си вежда. Докато мъжът ти говореше, но бе преметнал ръка през облегалката на стола й. И всеки път, щом Кайл кажеше името й, но подръпваше нежно кичур коса агент Клейборн, трябва да споделя известна информация с вас. Миналата вечер случайно минавах покрай сервиза на Лойд и забелязах, че в офиса му свети. Стори ми се доста странно, тъй като той никога не оставаше докъсно. Видя ли Лойд? Попита Джордан. Видях сянка на мъж Джордан, но не смятам, че беше Лойд. Зърнах я само за секунда-две. Но не ми се стори достатъчно голяма, нито достатъчно широка, за да бъде на Лойд. Този път повдигна и двете си вежди. «Мислите ли, че информацията ще ви е от полза, агент Клейборн?» «Да, Ноа. Джордан, наистина бих се радвал да се видим отново. Има още нещо. Тя вече е ангажирана с мен». Прекъсна го агентът. Джордан се опита да смекчи резките му думи. «Благодаря ти за поканата». Штом Кайл се отдалечи, тя прошепна. «Беше груб с него». «Какво ти става? Джордан...» Няма нищо, от Джордан. Тя се засмя. Казах ти, че си пада малко сноп. Той явно ти е хвърлил око. Но не се усмихваше. Всъщност, струва ми се, че половината мъже, с които си се запознала в Серените, са ти хвърлили око. Пресегна се и отметна кичур коса от лицето й. Пръстите му докоснаха нежно бузата й. Дъхът й секна. Той едва я е бе докоснал, а тя вече реагираше. Винаги бе смятала, че е имунизирана срещу чара му, но започваше да се притеснява, че май се е лъгала. «На мен?» – попита невярващо младата жена. «Едва ли аз съм обект на охажване тук?» «По-скоро ти си. Кари, момичето от полицейския участък, едва не се изправи на главата си, за да привлече вниманието ти. А какво ще кажеш за Амилия Ан, която се обида ти предлага и студена бира и канелени кифлички? Тя определено е запленена от теб. Знам, призна той с усмивка но мисля, че и ти не оставаш по-назад от нея. Тя се отдръпна. О, Боже! Не си мисли, че всяка жена е готова да падне на колене пред теб. Твърде късно осъзна какво бе казала. Със сигурност той нямаше да пропусне да се заеде. Нима? Засмя се Ноа. Хубава фантазия. Мислиш ли, че ти някога? Никога. Лицето й пламна. Руменината й отива, помисли си той. Обичаше да я засрамва, защото тогава тя показваше една друга страна от себе си. Уязвима, сладка и невинна. Беше красива, в това нямаше никакво съмнение и всички мъже в Серените явно го бяха забелязали. Защо това го притесняваше? Той не беше ревнивец. И определено нямаше никаква причина да ревнува. Тогава защо изпитваше безпокойство, когато беше с нея? Нямаше отговор. Как би могъл да обясни това, което не разбираше? но едно нещо знаеше със сигурност. Никак не му харесваше мисълта някой мъж да се сближи с нея. О, по дяволите, той я е желаеше. 19 глава. Докато обядваха, Джордан прегледа справката от телефонните разговори на професора. Мислех, че си гладна. Отбеляза Ноа. А почти не си докоснала храната си. Този хамбургер може да засити шест членно семейство. Ядох достатъчно. Тя мина на по-важни теми. Обадих се на професор Макена, веднага щом пристигнах в града. Това не е същият телефонен номер, на който позваних. Освен това си спомням, че Изабел ми каза, че двамата с професора често са разговаряли за клана Макена. Нейният номер също не фигурира в тази справка. Обзалагам се, че е използвал телефони еднодневки, каза Ноа. Такива, които не могат да се проследят. Изглежда, откакто се е преместил в Серенити, нищо в живота на професора не е било възможно да се проследи. Тя взе пържено картофче и тък му се накани да отхапе, когато и е хрумна нещо. Размаха картофчето пред ноя. И защо изобщо се е преместил в серенити? Какво го е накарало да избере толкова малък град? Защото е много изолиран? Или защото е близо до нещо незаконно, в което той е бил замесен? Знаем, че с каквото и да се е занимавал професорът е било незаконно кой иначе би внесъл 90 000 долара в брой, той взе картофчето и го лапна. Джордан се замисли за миг. Очевидно е, че който и да е убил тези двама мъже, е решен да ме задържи тук. Не си ли съгласен? Защо иначе ще слага труповете в багажниците на колите ми? Продължи преди Ноа да успее да й отговори на първия въпрос. Той обичаше да наблюдава лицето й, когато тя мислеше на глас. Беше толкова нетърпелива и оживена. Но осъзнаваше, че през последните няколко години е станал прекалено циничен, но с работа като неговата бе, невъзможно, рано или късно да не загробее. Беше се научил да не приема нещата прекалено при сърце и да не очаква нищо хубаво, но все още не знаеше как през останалото време да се дистанцира от работата си. Знаеш ли от какво имаме нужда? Попита Джордан. Той кимна. От заподозрян. Разбира се. Сещаш ли се за някого? Джей Ди Дики е начало в списъка ми. Отвърна Ноа. Защото е знаел, че трупът е в колата ми. Да. Стрит провери досието му. Джей е имал доста неприятности. Разказа и това, което бе научил за Джей Когато свърши, Ноа заяви, че ако много скоро Джо Дейвис не успее да го открие и доведе за разпит, той ще се заеме със случая. Това означава ли, че ще останеш в Серенити? означава, че агентите Чадик и Стрит ще поемат разследването. Това е тяхна територия. А ние двамата ще си тръгнем, прибави след минута размисъл. Веднага ли ще продължиш работата си при доктор Моргенстърн? Или ще си вземеш няколко дни отпуск и ще си заминеш у дома? Нямам дом за където да замина. Отвърна Ноа. След като баща ми почина, продадох ранчото. Тогава кой е твоят дом? Попита Джордан. Тук и там, отвърна той с усмивка. Ясно, кимна тя. Ето, че пристига отрядът за бързо реагиране. Джафи и Анджела се бяха насочили към тяхната маса. Джордан знаеше какво искат зловещи подробности за намирането на Лойд в багажника. За щастие, Ноа бе спасен от тежката задача да отговаря на стотици въпроси, защото му се обади началник Дейвис. Трябва да вървя, рече той и побърза да плати сметката. Двамата излизаха от ресторанта, когато Анджела привлече вниманието на Джордан и вдигна палеца си, тя май все още не се е усетила, че виждам отражението и в прозореца, засмя се Ноа. С Джоли ще се срещнем сега? Попита Джордан, която потичваше, за да го настигне. Той ми каза, че се намира на 20 минути път от тук. Това ни осигурява достатъчно време, за да занесем котиите с документите в дома на професор Макена. Защо там? Така помоли Джо. Вероятно, защото полицейският участък е твърде малък и няма къде да ги сложи, докато намери време да ги прегледа. Не разбирам какво очаква да открие в тях. Отбеляза замислено Джордан. Това са просто исторически проучвания. Въпреки това е длъжен да ги провери. Ще имаш ли нещо против да се отбием набързо в бакалията на път за къщата на професора? Той не възрази и докато носеше първите две котии в колата, тя пъхна в турбата си последните 200 страници, които й оставаха да копира и взе празната трета котия. Не се наложи да се реди на опашка в магазина. Веднага, щом влезе, клиентите побързаха да се отдалечат. Събраха се на групички и се взираха в нея, докато си шепнеха възбудено. Чу една жена да казва. Това е тя. Джордан се насили да се усмихне и продължи забързано към копирната машина. Там имаше опашка. Една жена и двама мъже. Но щом я зърнаха, побързаха да се разпръснат. Джордан се смути, но намираше за забавно вниманието, което привличаше, но не и тя. В крайна сметка не бе сторила нищо лошо. Сподели го с него, когато се върнаха отново в колата. Около теб продължават да измират хора, изтъкна агентът. Само двама, въздъхна младата жена. О, Господи, чули какво казах? Само двама. Сякаш се радвам, че са само двама. Къде отиде човешкото ми състрадание? Доскоро не бях толкова безчувствена. Тя свърши с отделенето на документите на професора от копията и му подаде оригиналите. Ще ги сложиш ли, ако обичаш, в празната котия? Страх те е да отвориш багажника, нали? Разбира се, че не. Просто го направи, моля те. Наистина не се страхуваше, каза си тя. Беше само малко изнервена. Напъха копията в турбата остави я на пода и се облегна назад. Изведнъж се почувства безкрайно уморена. Налегна е някакво отчаяние. Ник вече трябва да се е върнал в Бостън, рече тя, когато Ноа се върна в колата. Преди да отговори, той завъртя ключа на стартера. Сигурен съм, че ще ти се обади, щом се прибере от дома. А когато го направи, ще му кажеш ли за Лойд? Попита Джордан, но сама си отговори. Разбира се, че ще му кажеш. Не искаш ли да го правя? Нямам нищо против. Просто не се ще да се качи на първия самолет и да дойде тук. Освен това знам, че ще каже на останалата част от семейството, включително и на родителите ми, а те си имат. Достатъчно проблеми, довърши вместо нея Ноа. Джордан, няма нищо лошо в това понякога да се тревожат за теб. Тя не каза нищо. Вместо това се втренчи през прозореца в унилия пейзаж. Всички ливади бяха изгорени от слънцето и обрасли си съхнали бурени. Какво бе дошла да търси в серените? Брати и Ноя бяха предизвикали да излезе извън своята зона на комфорт, но тя никога нямаше да им обърне внимание, ако не се чувстваше толкова неудовлетворена. Животът ти бе толкова подреден, така добре организиран, толкова спокоен и предвидим. Знаеше какво иска. Нещо разтърсващо и вълнуващо. Проблемът беше, че то не съществуваше. Поне за нея. Трябваше да се върне от дома и да прогони тези налудничави мисли. Животът ти бе предначертан. Напълно изграден. С това бе свикнала и това бе всичко, от което се нуждаеше. Всичко щеше да си дойде на мястото, след като се прибере в Бостън. Оставаше само един малък проблем. Но забеляза обесърченото изражение. Какво има? Никога няма да се измъкна от този град нали? 20 глава. Професор Макена бе живял на тиха задънена улица, намираща се на километър и половина от главната улица на града. Мястото бе мрачно и неприветливо. Нямаше дървета, нито храсти или трева, които да смекчат грозотата на еднотипните къщи, повечето от които се нуждаеха от основен ремонт. Началникът на полицията Дейвис ги очакваше. Ризата му бе влажна от пот, а когато Джордан и Ноа приближиха, той извади носната си кърпа и попитила си. Отдавна ли ни чакаш? Попита Ноа. Не, само няколко минути, но е дяволски горещо. Извинете, мадам, че се изразявам така във ваше присъствие. Джо отключи вратата. Трябва да ви предупредя, че вътре е още по-топло. Макена е държал всички прозорци затворени, с спуснати штори и никога не е ползвал климатичната инсталация. Видях, че има такава но не е била включвана. Задържа вратата отворена и ги предупреди. Внимавайте къде стъпвате. Някой вече е претърсил мястото. Джордан едва не се задуши, когато влезе в дневната. Въздухът беше изпълнен с вонята на прегоряла риба, примесена с някаква металическа миризма. Цялата къща бе разположена на площ от не повече от 75 квадратни метра. Мебелировката бе оскъдна. До стената се виждаше диван с сива дамаска толкова стар и разнебитен, че Джордан се зачуди дали професорът не го е намерил захвърлен на някой тротуар. Диванът без лице към широк прозорец, покрит с голям бял лист. Пред него имаше квадратна дъбова масичка за кафе, а отстрани се виждаше още една малка кръгла маса и лампа с прокъса на бажур. Върху кашон въгъла бе поставен стар телевизор марка «Филипс». Не можеше да се каже дали има килим или не. Подът бе покрит с вестници, някои пожълтели от времето, а навсякъде бяха пръснати разкъсани тетрадки и бележници. Някои купчини хартия бяха с височина към половин метър. Тримата прегазиха буклуците и стигнаха до трапезарията в дъното. Единствената мебел тук бе голямо бюро. Професорът беше използвал сгъваем дървен стол, но някой го бе хвърлил в стената и отломките му лежаха пръснати по пода. В разклонителя, поставен върху бюрото, се виждаха включени пет зарядни устройства за мобилни телефони. Самите телефони липсваха. Джордан едва не се спъна в дългия кабел. Но я е сграбчи за кръста, преди да се просне по лице върху бюрото. «Внимавайте!» – обади се Джо. Тя кимна, освободи се от Ноа и се запъти към тъмната кухня. Неприятната миризма ставаше по-силна и още по-противна. Мивката бе пълна с мръсни чинии истинско пиршество за хлебарките, които шестваха по плота. До задната врата бе подпряна пазарска кисия, преливаща от разлагащи се отпадъци. Явно професорът я бе използвал вместо буклокчийско кошче. Джордан се върна в дневната и излезе в коридора. От едната страна имаше баня, изненадващо чиста, имайки предвид състоянието на останалата част от къщата, а отсреща бе разположена малка спалня. Чекмеджетата на скрина бяха издърпани – а съдържанието им – изпразнено на пода. Двойният матрак на леглото бе преобърнат и изтърбушен с нож. Но влезе зад нея, взира се около 5 секунди в бъркотията, седне се върна обратно в трапезарията. Мислиш ли, че този, който е преровил мястото, е намерил това, което е търсил? Попита Джордан, която го бе последвала. Той не е изключено да са били повече. Отбеляза Дейвис. Какво липсва според теб, Джордан? попита Ноа. С изключение на почистващи препарати ли? Компютърът на професора. Правилно, ким на агентът. Кабелите са все още тук, рече Джо. Виждате ли? На пода зад бюрото. И погледнете всички тези зарядни устройства. Обзалагам се, че е използвал телефони еднодневки, които не могат да се проследяват. На Джордан ни се стори, че подвестниците нещо помръдна. Сигурно някоя мишка. Не изпищя. Искаше, но се сдържа. Аз ще изляза малко навън, на чист въздух. Не дочака разрешение. След като се озова на тротуара, разтри ръцете си и потръпна при мисълта за гадините, които може би се бяха заврели под дрехите й. Но и Джо се появиха след 10 минути. Но приближи към нея и прошепна. Мишката те изплаши, нали сладурче? Понякога и се щеше да не е толкова наблюдателен. Хей, Джордан, искаш ли да отвориш багажника? подвикна той зад колата. Не е смешно. Отвърна му тя. Но усмивката му говореше обратното. След като го отвори, се обърна към Джо. Сигурен ли си, че искаш да оставиш тези котии вътре? Само за секунди ще бъдат нападнати от всевъзможни боболечки. Ще ги запечатам добре. Отвърна началникът на полицията. Двама полицаи ще ми помогнат да прегледам всичко в къщата, в това число и котиите, страница по страница. Не съм сигурен какво ще търсим, но се надявам да се натъкнем на нещо. Джордан изведнъж си спомни. Началник Дейвис, у мен е флаш драйвът, който ми даде професорът. Дали ще ви бъде от полза? Всичко, което би могло да ни даде информация за професора, ще ни е от полза отвърна той. Ще се погрижа да ви се върне. Взе една от котиите и се запъти към къщата. Предполагам, че след като свършим с тях, ще ги изпратя на роднините му. При условие, че успея да ги открия, добави полицаят. Той е част от клана Макена, обади се Джордан, но не ми се вярва някой от тях да е бил близък с професора. Той не беше съвсем вред. Изпита вина, че говори по този начин за един мъртвец, но просто искаше да бъде честна. Джо се спря на прага. Успяхте ли да прочетете някой от тези документи? Не. Прочетох само по няколко листа от всяка от котиите, но това е всичко но отвори вратата на колата и подаде ключовете. Ти и влез и пусни климатика. Аз ще дойда след минута. Струваш ми се ядосан. Не съм ядосан, а раздразнен. Наистина се опитвам да се съобразявам и нагаждам към доста неща, което е доста необичайно за мен. Но все пак се справям, нали? Тя не се усмихна, макар че и се искаше. Да, знам, че Джо е говорил с шериф Рандал Дики но още не ми е казал нито дума. Това означава, че е сключил някаква сделка. За това. Аха. До тук със съобразяването. Качвай се в колата. В този момент Дейвис излезе от къщата. Не забрави ли да ме информираш за разговора си с Ранди Дики? Попита го Ноа, докато мъжът заключваше входната врата. Не, не съм забравил. Мислех, че по-късно можем да поговорим за това на чаша бира. Кажи ми сега. Трябва да се опиташ да разбереш. Преди да пуснат брат му условно, Ранди вършеше добра работа като шериф. Но Джейди е луда глава, а Ранди би искал да му даде втори шанс да се поправи. Аз се съгласих с него. Това не го решаваш ти. Да, аз го решавам. Освен ако Джордан не повдигне обвинение срещу Джейди, задето я е ударил, нито ти, нито тя можете да направите нещо. Не се опитвам да се опълча срещу теб. Просто ти обяснявам как стоят нещата. Както ти казах и преди, аз трябва да живея в този град. А това означава, че се налага да се разбирам с хората, които имат власт. Шериф Ранди може да ми стъжни живота. Няма значение, че е в друг окръг. Пак има влияние. О, да! Както го описа, явно е страхотен шериф. Няма що. Нямах това предвид. Той просто ме моли за услуга. Това е всичко. И ако не получи тази услуга, ще ти стъжни. Добре, добре, вдигна ръце Дейвис. Помня какво съм казал. Но Джейди му е брат. Повтори. И ако тя повдигне обвинение, ще го вкарат в затвора, преди да штракнеш с пръсти. Ранди ще ми е задължен, ако тя не го направи. Мислех си, че искаш да те назначат за постоянно за началник на полицията. Джо се смути. Жена ми казва, че не бива да позволявам на негото си да ми пречи. Преди го правех, но сега съм шеф и бих могъл да приема работата, ако градският съвет пожелае. Искам да говоря с Ранди. Споменах му за желанието ти и той каза, че няма нищо против. Няма нищо против, така ли? Но усети как кръвта му кипва. И къде е той сега? Истината ли искаш? Не, Джо, излъжи ме. Хей, не е нужно да се впрягаш. В момента Ранди търси брат си. Честно, заклесе в бок – че не знае къде е Джейди и е много разтревожен, че може да направи някоя глупост. Джейди вече е минал етапа на глупостите. Той ще се появи, когато това стане. Ранди ще го доведе в участъка, за да седнем заедно и да изясним цялата работа. Да изясните заедно цялата работа. Джейди е заподозрян в разследване на убийство. Но това е моето разследване, изтъкна Дейвис, но А не обърна внимание на забележката му срокът си остава същият Джо. Ранди трябва най-късно до утре да доведе Джей Ди, а ако не може да го открие, тогава аз ще го направя. 21 глава За първ път в своя нещастен живот Джей Ди изпитваше истински страх. Сякаш бе паднал в толкова дълбок гроб, че се чудеше дали някога ще успее да се измъкне оттам. Проблемът беше работодателят му. Мъжът го плашеше до смърт, само като го погледнеше по своя особен начин и Джейди усещаше как кръвта му се вледенява. Беше виждал такъв поглед в затвора. Осъдените до живот, които нямат какво да губят, гледаха така. Уби или ще те убият. Това означаваше. Кал го бе научил да стои по-далеч от онези мъже и в много случаи го бе защитавал от тях. Никой не смееше да се изправи срещу Кал, не и този, който имаше поне капка здрав разум в главата. Но сега Кал не можеше да го защити. Джейди трябваше да се оправя сам, а шефът му не бе по-различен от убийците, от които се криеше в затвора. Приличаше на тях и дори бе по-жесток и коварен от повечето. Джейди го бе видял да вдига професора и да го запраща като фризби към стената. Беше го оплашила не толкова физическата сила, а погледът в очите му, докато изтискваше последната капка живот от нещастника. Никога нямаше да забрави този поглед щеше да го преследва в сънищата му, докато е жив. Алчността бе убила Макена и алчността бе превърнала Джейди в съучастник на убиец. Сега вече бе твърде късно да съжалява. Беше на дъното на гроба и усещаше пръста, която се сипеше отгоре му, за да го затрупа. Шефът бе заповядал на Джейди да се отърве от трупа и да задържи жената в града, докато открие какво знае. Джейди успя да измисли само един начин да го стори. Постара се да я обвинят в убийства. Така брат му щеше да я арестува и пъхне в затвора. Поне такъв беше планът, но всичко се издъни, когато тя откри трупа, докато беше на територията на друг окръг. Знаеше, че си бе изпуснал нервите, когато видя телефона в ръката й, но в онзи миг мислеше само как да я го измъкне. Не, не беше вярно. Тогава изобщо не мислеше. Ако го бе направил, никога нямаше да я удари. И като последен глупак вярваше, че Маги ще успее да оправи нещата. В крайна сметка тя беше шеф на полицията и той бе сигурен, че ще направи всичко, за което я помоли. Но една беда никога не идва сама, както казваше Кал. Сега Джейди разбираше какво е искал да каже. Маги не можеше да оправи нищо, след като я уволниха. Властта и е се бе изпарила. И сякаш не му стигаше това, ами и жената се оказа свързана с Фебере. Ужасяваше се да каже на шефа си за брата и другия агент, който се бе лепнал за нея като долнопробен парфюм към нова риза. За късмет шефът му вече знаеше. Каза на Джейди, че няма значение колко агенти на ФБР има в града. Задачата му е да я задържи тук, докато намери удобен момент да си побъбри насаме с нея. Начинът, по който бе казал побъбри, го бе изпълнил с желанието да побегне, на където му видят очите. Но вече бе късно за това. Прекалено късно. Инцидентът с Лойд беше последната капка. Не беше случайност, че Джейди се натъкна на Лойд, докато механикът товареше багажа си в колата с намерението да напусне града. Маги му бе подшушнала, че Джордан Бюканан разправила на всички, че Лойд се е държал много подозрително, когато отишла да си прибере колата от гаража му. Дори смятала, че Лойд е знаел, че трупът е в багажника. Джейди искаше само да си поговори с Лойд и да разбере какво е видял, но в мига, в който го зърна, Лойд се втурна към къщата и опита да се барикадира отвътре. Искам само да поговорим, Лойд, извика Джейди. Върви си или ще извикам шерифа? изкрещя на свой ред Лойд. И не се шегувам, наистина ще го направя. Забрави ли къде живееш? Какво искаш да кажеш? Ти живееш в Джесап Каунти, глупако. А това означава, че ако позваниш на шерифа, ще се обадиш на брат ми. А ти отлично знаеш, че той ще направи всичко, за което го помоля. Излага Джейди. Лойт изруга. Точно така. Кресна отново Джейди. Пусни ме вътре, искам само да поговорим. Ще чакам търпеливо тук, докато се решиш. Няма да те нараня, Лойт. Ти нарани онзи човек. Не, не съм. Кълна се, че не съм. Той беше вече мъртъв, когато го намерих. Някой, няма да кажа кой, ми каза да го сложа в колата на онази жена. Само това съм направил. Ако ти повярвам, ще ме оставиш ли да замина от града? Попита Лойд. Само докато всичко отмине и Фебере напусне Серените. Точно това се надявах, че ще направиш. Ако искаш, можеш да ми се обадиш и да ми кажеш къде си се скатал. А аз ще изпратя една от най-добрите си момичета да ти прави компания. Ще прекара с теб поне една цяла нощ мога да ти дам. Добре, ще ти се обадя. Нетърпеливо се съгласи Лойд. Джейди знаеше, че Лойд го гледа през шпионката, затова не се усмихна. Доволен, че няма да се обади на началник Дейвис или на шерифа, той се запъти обратно към пикапа си. След това завиза за изключи двигателя и зачака Лойд да потегли, за да го проследи. Не го беше убил. Просто се обади по телефона и каза на шефа си къде може да открие Лойд. Не бе направил нищо лошо. Просто бе споделил малко информация. 22. Глава. Заведението Крипъл Крик, Бар и Грил държеше официалния окръжен рекорд по брой животински глави, накачени по стените. Там даже от градите висяха две препарирани гърмящи змии. Някога бяха повече, но перките на вентилаторите по тавана ги закачаха, а клиентите не проявяваха особен възторг когато от време на време, докато си пиваха кротко на бара, по главите им започваха да се сипят парчета с миска кожа. Агент Стрит бе обяснил на Ноа как да стигнат до мястото, уверявайки ги, че там приготвят най-вкусната пица в щата, стига двамата с Джордан да не обръщат внимание на декора. Главният готвач бил пришелец от Чикаго. Отвън фасадата приличаше на ловна хижа, достатъчно голяма да побере пол, бънян звезда. Обстановката отвътре напомняше на Джордан за ски курорт. Високите тавани с открити дървени гради и балконът, който гледаше към дансинга, бяха изработени от чворесто чамово дърво. Въздухът бе натежал от мириса на Боров освежител, а музикантите от оркестъра, разположен върху малкия подиум въгъла, подрънкваха с китарите си игриви кънтри мелодии. Звезда-герой от детска приказка Дървар. Много едър и силен бележка на преводача, но улови ръката й и я поведе през тълпата, сякаш това бе най-естественото нещо на света. Агент Стрит ги очакваше прав до едно се паре в дъното. Но изчака Джордан да се плъзне на дървената пейка, сетне се настани до нея. Какво има в папката, агент Стрит? Попита Джордан. Моля те, казва Брайс. Настоя мъжът, и тък му се канеше да отговори на въпроса й, когато се появи сервитьорът, за да вземе поръчките им. Сега не си на работа, нали? Обърна се той към Ноа. От два дни не съм официално на работа. Просто помагам на приятел. Искаш ли да пиеш една бира? Разбира се, ким на Ноа. Джордан, за мен диетична кола. Събрал съм доста информация за братята Дики, каза Брайс, след като сервитьорът се отдалечи. С Ранди всичко е наред, но през годините, Джейди е имал неприятности с закона. Бил е побойник и е участвал в доста схватки. А след едно сбиване в някакъв бар е попаднал в затвора. Но чакаше да чуе нещо ново. Това, което буди интерес, продължи Брайс, е, че бившият сакилиник на Джейди, мъж на име Калвин Милс, и в момента излежава 20-годишна присъда за убийство. Кал, както го наричат всички, е работил за охранителна компания. Разбира от всякакви видове оборудване за наблюдение и следене, запозната е с най-съвременните електронни джунжурийки. Ка обичал да минава по няколко пъти на ден покрай къщата си, за да подслушва разговорите на жена си по телефона. Явно не я вярвал, заключи Джордан. Оказало се, че имал сериозно основание за това. Поде отново Брайс. Един следобед бил паркирал малко по-надолу, по улицата и слушал разговора и в леглото с някакъв тип, с когото се била запознала в службата. По-късно Кал казал на детективите, че навярно би могъл да й прости изневярата, ако не се била подиграла с оборудването му. Агентът стрел на Джордан с поглед преди да продължи. Според Кал, съпругата му нарекла мъжкото му достоинство бъркалка за коктейли. Е, това обяснява всичко, Провлачена отбеляза Ноа и се облегна назад. «Значи я е убил, така ли?» «Да», потвърди Брайс. За негов късмет съдията бил мъж, затова Кал не получил максимална присъда. Съдията е проявил съчувствие. Кимна Ноа. Джордан не можеше да разбере дали двамата и събеседници се шегуват или са сериозни. «Та този тип е убил жена си», Възмути се тя. «Да, така е», съгласи се Ноа, но никой не бива да се подиграва с мъжкото оборудване. По изражението на стрийци личеше, че напълно го подкрепя. Чак когато Ноа измигна, тя разбра, че се шегува. Питиетата им пристигнаха и след като си поръчаха две пици, специалитет на заведението, Брайс отново заговори. Кал научил Джей Ди на всичко, което знаел за следенето. Той проявил истински интерес към него. Един от пазачите каза, че Кал се мислил за нещо като технологичен гуру. Открили ли нещо за финансите на Джейди? Попита Джордан. Да, кимна Брайс. През последните 6 месеца е внесъл доста пари в брой, но за разлика от професор Макена, депозитите не надвишават 1000 долара. Изнудване. Ето с какво се е занимавал, заключи Джордан. Подслушвал е разговорите на хората и след това ги е изнудвал. И аз така предположих, съгласи се Брайс. Иска ми се да вляза в дома му обади се Ноа. Е, без заповед за обиск няма да можеш. Рече Стрит и му подаде записките си. Тук е всичко, което съм събрал. Ако имаш нужда от допълнителна информация, обади ми се. Благодаря. Отвърна Ноа. Оценявам го. Радвам се, че успях да ти помогна, каза Брайс. Чудесно е, че най-после мога да работя с теб. Вие двамата с Ник сте истинска легенда в бюрото. Чувал съм за някой от случаите ви имате впечатляващо досие, но придоби сериозно изражение. Иска ми се да е по-добро. Не всички работят така, както бихме искали. Стрит кимна. Знам, но някои успяват. Чух какво си направил по случая Бенс в Далас. На времето само за това се говореше. Чух също, че тази година Джена Бенс е поступила в университета. Но леко се усмихна. Да, тя се справя страхотно. Джордан слушаше разговора с нарастващ интерес. Коя е Джена Бенс? Попита тя. Едно хлапе, което не заслужаваше злата си съдба. Брайс забеляза недоумението по лицето на Джордан от мъглявия отговор на Ноа и побърза да обясни. Джена Бенс е едно малко момиче, чието родители починали рано и тя отишла да живее при единствения си роднина, нейн Чичо, който бил дилър на наркотици. Нещата в дома му тръгнали наистина зле. През повечето време той бил надрусан. А неколцина от престъпните му приятелчета се нанесли в къщата и поели бизнеса. Джена прекарала две години с тези отрепки. Когато не я държали заключена в дрешника, я ползвали като персонал на секс рубиня. Накрая властите надушили някакви наркодела и нахлули в къщата. За нещастие, водачът на бандата бил осведомен и избягал преди това. Взел Джена със себе си като заложница. Точно тогава се намесили брат ти и Ноа. Онзи тип държал детето повече от два месеца, като постоянно се местел. Затова било много трудно да го заловят, но най-после успели да го проследят до празна сграда с апартаменти. Чух, че когато нахлули там, Джена била направо прибита от бой и не можела да каже почти нищо. Мъжът погледна към Ноа за потвърждение. Част от гнева, който Ноа бе потиснал, изплува докато отговаряше. Тя беше изплашена до смърт. «Вкопчи се в мен!» и само повтаряше. Не си тръгвай. Не си тръгвай. Брайс погледна към Джордан и възобнови разказа си. Когато Джена била изписана от болницата, социалните се намесили, но Ноа и намерил чудесно приемно семейство. Те бяха мои приятели, обясни Ноа. Знаех, че ще бъде в добри ръце. Просто не исках след всичко, което бе изтрадала, да попадне в водовъртежа на системата е от това, което съм чул, неизвестен благодетел платил таксата и за обучение. Според слуховете, благодетелят си ти. Но а не каза нищо. Джена е страхотно хлапе. Иска да стане учителка. Това, което си направил, е изключително благородно. Отбеляза Брайс. Но а не обърна внимание на комплимента и свира мене. Много хора биха сторили същото. Разговорът бе прекъснат от пристигането на сервитьора с пиците. Джордан изяде само едно парче, но мъжете се справиха с останалото, докато продължиха да обсъждат братята Дики. Младата жена се облегна на дървената пейка и слушаше, но всъщност не чуваше какво си говорят. Гледаше Ноа. Винаги бе знаела, че е отдаден на работата си, че е чувствителен и забавен, но явно имаше доста неща, които не подозираше за него но довърши бирата си и поръча бутилка вода. Тя го наблюдаваше, докато той облегна лакти и преплете пръсти, заслушан в теориите на Брай за разследването. Има хубав профил, помисли си Джордан. А когато се усмихне, о, Боже, знаеше какво се случва. Къде беше Кейт сега, когато се нуждаеше от нея? На медения си месец, разбира се, Кейт можеше да я накара да се опомни, но приятелката й не беше тук и Джордан внезапно осъзна, че се намира в голяма беда. Започваше да се превръща в една от почитателките на Ноа Клейборн. Чудеше се какво ли ще изпита, ако е целуне. Да я докосва, да я държи. Джордан, готова ли си? Въпросът я сепна. Готова за какво? Да тръгваме, рече Ноа. Да, разбира се. Брайс, беше ми много приятно. Усмихна се тя. Разбирам, че си свършил много работа, отделяйки от личното си време и бих искала да знаеш колко високо оценявам помощта ти. Няма нищо, а и не е нужно да ми благодариш. Ти си сестра на Ник. Тримата излязоха заедно. На вратата Брайс се сбогува с тях. Кога е крайният срок? Попита той. Утре на обяд. Отвърна Но. Ако до тогава не съм говорил с братята Дики, ще поема нещата в свои ръце. Звучи ми добре. Джордан беше мълчалива по обратния път до мотела. На няколко пъти Ноя поглежда и я пита дали е добре. Добре съм. Отвръщаше всеки път тя. Но не беше. В душата й цареше пълен хаос. Можеше да мисли единствено за Ноя. Трябваше да се стегне и да се овладее. Повече никакви налудничави фантазии. Няма да се пита какво ли ще е да се люби с него. Престани, повтаряше си младата жена. Но колкото повече се опитваше да го пропъди от мислите си, толкова по-опорито се връщаше той. Йога. Ето от какво се нуждаеше. Когато се прибере в мотела, ще си вземе набързо един душ, ще си облече пижамата и ще седне в средата на леглото в поза лотос. Ще диша дълбоко и ще проясни мислите си. И близостта му няма да й повлияе. Ще освободи съзнанието си от него. Какво не е наред с теб? Попита Ноа. Защо си мислиш, че нещо не ми е наред? Той се засмя. Хвърляш ми доста тревожни погледи. Тя смотолеви някакво нелепо извинение и през останалия път до мотела се взира през прозореца на колата. Отнесе турбата с документите в стаята си и рязко спря. Вратата на стаята на Ноа бе отворена. Леглото му беше оправено, а върху възглавницата имаше малки шоколадчета. Нейното не бе пипано. Младата жена поклати глава и се засмя. Изненадана съм, че Емилия Ан не те очаква в леглото. Той се усмихна и влезе в стаята си. Тя не е мой тип, Искаше и се да го попита какъв е неговият тип, но се спря. Вместо това грабна пижамата си и се запъти към банята. Определено се почувства много по-добре и мислите й се проясниха, след като взе душ и изми косата си. Дори си даде труда да я подсуши. Докато отмяташе покривката, видя, че Ноа говори по телефона. От време на време чуваше смеха му. Помисли, че може би разговаря с Ник. Тък му се бе настанила удобно в леглото с купчина на листове в ръце, когато не влезе в стаята й. Ник иска да му се обадиш на мобилния, но почакай две минути. В момента говори на другата линия с Моргенстърн. Подаде и телефона си. Отивам да си взема душ. Каквото и да стане, не отваряй вратата на никого. Разбрали? Да. Той вече бе изчезнал в банята, когато тя се сети, че не го попита дали е казал на Ник за Лойд. Разбира се, че го е направил, но може и да бе оставил на нея да съобщи новината. Тя не искаше ник да се връща в Серенити. Ако всичко вървеше добре, утре по някое време щеше да си е в Бостън. След като подреди копията, се свърза с брат си. Ник вдигна на второто позваняване. Той не си губи времето с поздрави, а направо попита. Намерила си още един, а, 23 глава. Джордан седеше в средата на леглото, Задълбочена в четенето на друга смразяваща кръвта история за жестока битка между Макена и Бюканан. Всеки от двата клана бе призовал съюзниците си, за да потеглят на война и да унищожат врага си. Беше толкова погълната от историята, че не Ноа, който стоеше на прага и я наблюдаваше. Мъжът си каза, че трябва незабавно да се обърне и да се върне в стаята си, но не можеше да помръдне. Тя го привличаше толкова неодържимо. А дори не го съзнаваше. Обичаше да е близо до нея, да си говорят, да слуша шантавите истории и теории, обичаше да гледа усмивката й. А най-прекрасното у нея беше способността да го размива. До сега никоя друга жена не го бе карала да се чувства по този начин. Освен това е дяволски хубава, реши Ноа. Дори и когато, както в момента, носеше очила. Не разбираше защо го възбуждаха толкова, но си беше факт. Ако беше с очила, когато се натъкнеше на нея в Нейтънс Бей, винаги гледаше над главата й, за да не се разсейва. Веднъж Моргенстърн забеляза какво става и му го каза. Сега Ноа се питаше дали психиатърът не е разбрал, че Джордан го привлича, преди самият той да го е осъзнал. Кога бе престанала да бъде малката сестра на партньора му и се бе превърнала в тази невероятно сексапилна жена, която искаше да заведе в леглото, знаеше какво ще се случи още преди да пристъпи в стаята й. И не му покаше за последствията. Стигна безшумно до леглото, остави кобура с пистолета върху туалетната масичка и седна до нея. Джордан вдигна глава и се усмихна. Той изглеждаше спокоен и отпуснат в протърканите джинси и избелялата тениска. Наблюдаваше го, докато се намества в леглото но подпря две възглавници под тила си, след което ги тупна два пъти с юмрук, за да ги разбухне. Прозина се шумно, скръсти ръце на гърдите си и затвори очи. «Удобно ли ти е?» – попита го. Очите му останаха затворени. Прочети ми приказка преди сън. Историята е доста кървава. Обичам кървавите истории. Не съм изненадана. Подкачи го тя. Не се знае точно кога се е случила, но и някъде между 1300 и 1340 година. Лердът на Макена заявил, че Бюканан са откраднали поредното съкровище от тях. Този път парче земя, граничеща с земите на Макена. А Лердът на клана смятал, че им се полага. Кой е дал земята на Бюканан? Джордан поклати глава. Не се казва. Лердът на Макена с месеци се възмущавал от това варварство. Накрая, през един следобед в началото на есента, Младеж от рода, Бюканан бил заловен в земите им. Лердът на Макена решил да държи момчето като заложник срещу откуп. Ако Бюканан се откаже ли от земята, той щял да им го върне. В общи линии това бил планът, докато неколци на отвойните на Макена, заслепени от ентусиазъм, не се престарали и не убили младежа. Точно така е написано, отбеляза Джордан. Намерението им било само да го изтезават, но да го оставят жив. Бюканан били ли са съгласни да върнат земята преди убийството? Не са имали възможност да се съгласят или да откажат. Когато узнали, че един от техните е убит, събрали хората си и потеглили на война. До сега много пъти били влизали в бой с Макена, но този път било различно. Лердът на Макена знаел, че предстои тежка битка и свикал всичките си съюзници. Не се съобщава броят на клановете, но три са назовани. Ами и Бюканан, тя прегледа страницата, която държеше. Те извикали само един съюзник – клана Макхю. Само името всявало ужас от членовете на Макена. Всички Макхю били известни с нечовешката си жестокост и непобедимост. Били много по-свирепи от Бюканан или поне тук така пише. Битката се състояла на едно поле, близо до Хънтер Пойнт. Бюканан и Макхю били значително по-малобройни и самоуверените Макена решили, че бързо ще ги избият. Гърбът на Джордан я заболя. Отпусна се назад и се облегна на рамото на Ноа. Вдигна листа и продължи да чете. За съжаление, Макена и съюзниците им сбъркали в предвижданията си. Войните на Макхю дали воля на жестокостта си. В крайна сметка Макена убили младо момче, почти дете. Бюканан също не проявили милост, прибави тя. Когато битката приключила, цялото поле било усеяно с части от човешки трупове. А земята била почервеняла от пролятата кръв. И до днес местността носи името Кървавото поле. Какво е станало с Макена? Попита Ноа. Малцината, които останали живи, избягали. На следващия ден се върнали, за да съберат останките и да ги погребат с почести, но нямало никакви трупове. Всички били изчезнали, вследствие на което не можела да се извърши свещената церемония по погребването на войните. Някога намерили ли са ги? Не! поклати глава Джордан, подпря се на лакът и го погледна. Тогава се смятало, че ако един воин не бъде погребан подобаващо, душата му няма да отиде на небето. Душите на убитите са осъдени да бродят вечно в другия свят, самотни и забравени. Казва ли се колко са били? Не. Но ако тази история е вярна, можеш ли да си представиш какво е било да вървиш из това поле, пропито с кръв и да събираш човешки части? Ръка тук, крак там. Глава, тя се намръщи. Радвам се, че не съм живяла в онези времена. Не знам, замислено рече Ноа. Имало си е и своите предимства. Не е било нужно да четеш правата на престъпници или да ставаш свидетел как някой съдя ги пуска на свобода заради технически грешки в обвинението. Ако някой е виновен, го убиват просто и ясно. И искаш ли да ти кажа още нещо? Ако в тази история има дори частица истина, не ме е грижа колко войни са загинали на онова бойно поле. Няма справедливо възмездие за убийството на дете. Очите му бяха затворени, затова тя можеше спокойно да го гледа. Той нямаше да забележи. Беше толкова секси, толкова мъжествен. Насили се да отмести поглед. Така до никъде няма да стигна, каза си младата жена. Ала въпреки това копнееше за него. Знаеш, че ще разбия сърцето ти и ще те остави опустошена, напомни си тя. Не, благодаря до тук. Нямаше да стане член на клуба на поклонничките на Ноа. Не, в никакъв случай. Ала истината беше, че вече бе минала тази фаза. Джордан беше влюбена в него. Обхваната от внезапна паника, тя пусна крака от другия край на леглото, събра бързо листовете и ги занесе на масата. Остави купчината до турбата си и отново приближи леглото. Ноа! Прошепна тя и го побутна по рамото. Не заспивай тук. Той не отговори. Тя отново го побутна. Искам да си лягам. Тък му се канеше да го смушка по-силно, когато той се протегна и сграбчи китката й. Преди да успее да реагира, но е притегли върху гърдите си. Обви ръце около нея и я е претърколи по гръб. Коляното му разтвори краката й, той се нагласи между бедрата й, подпря се на лакти и се взря в поруменялото й лице. Сърцето й бясно препускаше. Лежеше напълно неподвижно и чакаше. Не се отдръпвай, мярна се отчаяна мисъл в главата й. Не се отдръпвай. Няма сладурче. Тя стисна очи и изпъшка. Казала съм го на глас, нали? Той свали нежно очилата й, а мускулестите му гърди се отъркаха о нейните, докато се пресягаше, за да ги остави върху масичката до пистолета си. Джордан потръпна цялата, когато устните му се плъзнаха по шията й. Дъхът му, сладък и топъл, опари кожата й. А щом захапа меката част на охото й, я прониза остър копнеш чак до петите. Идеята не е добра, прошепна младата жена, като наклони леко глава. Протегна ръка, за да погали тила му и го дръпна за косата. Искаше той да я целуне по устата, но вдигна глава. Искаш ли да спра? Тя се престори, че се замисля. Не. Джордан се надигна и целуна брадичката му. Само казах, че идеята не е добра. Вече съжаляваше, че го е казала защото се боеше, че той ще се осъзнае и ще спре да я докосва. А тя изпитваше отчаяна нужда да я гали, да я притиска в прегръдките си, да я люби. Джордан, гласът му бе пресипнал. О, Господи, щеше да спре. Тя преглътна. Да, разтвори устни. Но не помръдваше. Чакаше я да реши. Всякаква вина или безпокойство излетяха от главата й. Можеше да мисли единствено за Ноа взря се в прекрасните му сини очи и бавно го притегли към себе си. Това бе всичко, от което той се нуждаеше. Устните му се сляха с нейните в нежна и топла целувка. И прекрасна. Но скоро това не му бе достатъчно. Вкусил веднъж сладостта им, той закупня за повече. Езикът му се плъзна вътре и се потърка о нейния. Бавно изследва кадифената мекота, но дори това не му стигаше. Ръцете му се сключиха около нея и целувката стана по-настойчива и страстна. Той беше ненаситен, изгарящ от желание. Смяташе, че трябва да сломи съпротивата й, докато не усети как пръстите й дърпат тениската му. Нима тя искаше да спрът. Изпъшка и повдигна глава. «Кажи ми какво искаш!» Гласът му бе дрезга в шепот. «Всичко!» – промълви тя. «Свали!» – свали всичко. Топлият блясък в очите й го накара да изтръпне. Палецът му се плъзна по долната и устна. Много си сладка, знаеш ли? Като захар? Много повече. Промърмори Ноа. Той вдигна тениската й, а в същото време се опита да съблече своята. Но тя се оплете в ръцете и лактите му и внезапно се почувства толкова възбуден и нетърпелив, сякаш му беше за пръв път. Знаеше как да достави удоволствие на една жена. Господ му бе свидетел, че през годините бе усъвършенствал уменията си. Но сега бе различно. Джордан беше различна. Изгарящата нужда за нея му причиняваше почти физическа болка. Никога до сега не бе изпитвал нещо подобно. Неговата тениска излетя първа, но нейната скоро я последва. Тя не беше нито срамежлива, нито неуверена. Погали гърба му, раменете, ръцете. Но усещаше забързаните удари на сърцето й. А когато докосна гърдите й, тя се извина горе към него и тихо простена. Бедрата й потръпваха под неговите. Той целуна шията й. Сетне устните му бавно се придвижиха по-надолу в сладко мъчение. Езикът му запърха по ключицата. А когато най-после достигна гърдите и, той усети как тя се стегна под него. Започна бавно да я подлодява. До сега нямаше представа, че гърдите й са толкова чувствителни, но с всяко докосване на езика му тя губеше и последните останки от разум. Той също не бе на себе си, пое дълбоко дъх и страстно я целуна. Ръцете му трепереха. Целуна я отново. Бързо и жадно. Сетне се отдръпна. Искам да те пазя. Сърцето й бясно препускаше. Щом той стана, Джордан обвира цел около възглавницата и я притисна към гърдите си. Една целувка, помисли си тя, и се бе разтопила. Въздъхна, но определено знаеше как да целува. Никой друг мъж не я бе карал да се чувства по този начин. Леглото хлътна, когато се върна при нея. Той дръпна възглавницата и тя не се възпротиви. Претърколи се по гръб, без да откъсва поглед от него. Ръцете му се плъзнаха надолу до кръста й и нежно свалиха шортите. Захвърли ги на пода. Вече бе свалил своите гъщета и се настани между бедрата й. Стегнатото му тяло покри нейното и дъхът и секна. Ръцете й замилваха гърба му, Пръстите й бяха нежни като криле на пеперуда. Остата му намери отново нейната. Ласките й станаха по-трескави. Тя впи пръсти в раменете му, молейки го да спре с това мъчение. Но, а, не знаеше дали бе извикала името му. Или бе само стенание. Ръката му се бе пъхнала между бедрата й и това я подлодяваше. Той знаеше точно къде и как да я докосне. Младата жена се извиваше в ръцете му, умоляваща го да я вземе отчаяно копнеше да почувства всеки сантиметър от тялото му, да потъне в топлината му. Дишането му стана накъсано, а това я възбуждаше още повече. Щеше да умре, ако не престанеше с това сладостно мъчение. Но а се въздържа колкото можа по-дълго, за да удължи удоволствието и за двамата. Но откликът й отприщи страста. Знаеше, че е готова. Ноктите й драскаха раменете му, а тялото й се извиваше под неговото. Устните му завладяха нейните, докато разтваряше бедрата й, за да се потопи във влажната и пулсираща женственост. Когато проникна в нея, тя извика. Беше толкова стегната и гореща, че той простена от блаженство. Остана напълно неподвижен, докато мълвеше за дъхано името й. Ах, Джордан, по Но тя нямаше да го остави да си поеме дъх. Всеки нерв в тялото й крещеше за освобождение. Повдигна колене, за да го приеме по-дълбоко. И започна да се движи. О, как искаше да му достави удоволствие, да го подлоди така, както той я подлодяваше. Захапа рамото му, целу на устните му. После се придвижи по врата му. Едва успяваше да си поеме дъх. Той се отдръпна и отново проникна дълбоко. Очите й се наляха със сълзи, а главата й се замая от силата на напиращите чувства. Пласъците му станаха по-силни, по-настойчиви. Беше истинско вълшебство. Дори в вихара на най-дивата страст, на винаги бе успявал да се контролира, да наложи своя ритъм. Но сега беше безпомощен. Отново и отново проникваше в нея, безсилен да забави темпото. Нейната страст бе равна на неговата. В цялото и същество се надигаше напрежение, имаше чувството, че всеки миг ще се пръсне от неистовата нужда за освобождение. Усещанията я заливаха като вълни от гореща лава. Никога досега не бе изпитвала нещо подобно. Тя бе пометена от вихрушката на удоволствието, като във влакче на ужасите, носещо се стремително към земята, когато всеки нерв вибрира. Но е целуна, сетне зарови лице във врата й, изнемощял от екстаз. Подяволите! Прошепна отново. Проклятие, което й се стори като най-нежната ласка. Той дишаше накъсано в ухото й. Или може би беше тя. Беше толкова разтърсена, че не можеше да мисли. Този мъж я бе превърнал в безволево същество. Джордан не искаше да го пусне. Никога. Той се претърколи на страни и я притегли към себе си. Прегръщаше я и я галеше, докосванията му бяха много по-нежни. Нито един от двамата не промълви нищо, отпуснати в унеса на задоволството. Минутите се нижеха и тя заспа в обятията му. Събуди се посред нощ. Той все още беше до нея.